сега съм точно преди Бръша, ще фана дясно към Верона, Венеция. Ама само тръгваме натам и след 20 км тръгвам нагоре покрай езерото. Я вижте тоя мост, не знам дали след конвертиране ще се види какъв е веселбарски, такъв много готин, жарен. Тартанци от тази тъмница, все едно сте видели.